22 участника, 22 кутии, 22 суми от 10 стотинки до 100 000 лева. И един въпрос: сделка или не? Сделка или не? Влезеш ли в този клуб, нещо в тебе поудява и купона става луд, всичко друго се забравя. Влезеш ли в този клуб, нещо в тебе поудява, адреналинът идва тук, бързо те разгорещява. Сделка или не, има правила, купонът е в 6 вечерта. Горещо е на сцената, така ще е до офертата. Сделка или не, има правила, купонът е в 6 вечерта. Горещо е на сцената, така ще е до края. Сделка или не? Почне ли да се смрачава, за играта време става. Ела, не се чуди, 100 000 вземи. Почне ли да се смрачава, за сделка време става. Всеки планове крои, как банкера да надхитри. Сделка или не, има правила, купонът е в 6 вечерта. Горещо е на сцената, така ще е до офертата. Сделка или не, има правила, купонът е в 6 вечерта. Горещо е на сцената, така ще е до края. Сделка или не, има правила, купонът е в 6 вечерта. Горещо е на сцената, така ще е до края. Сделка или не?